Първа бригада от 8-ма дивизия посреща тази контратака и я спира. За да отхвърли сърбите, към този участък са насочени допълнителни сили и след 3 дни на упорит и кървав бой, противникът е отхвърлен в посока Прищина. Oh, this is the most detailed video slash source slash whatever the hell you want to call it that I have ever heard of this front line in World War One. Alright, this has subtitles. I've done this before where I react to the stuff in a different language. Само 3 седмици след началото на съвместната операция на австро-унгарските, германските и български So this is nothing new, okay? It is nothing new. Anyways. армии, сръбските войски са изправени пред пълен разгром. So this is Bulgaria after in World War One. 400 хиляди бойци на крал Петър. В края на същия месец наличните сили броят едва 200 хиляди щика. Остава надеждата за помощ от англо-френския корпус, настъпващ от Солун, но това настъпление е спряно от южната оперативна група на Втора българска армия. Последната крепост на сърбите е защитеното от високи планински масиви и големи реки Косово поле. Сръбското командване изтегли и концентрира голяма част от силите си, около 150 хиляди души с 430 урадия, именно там и планира да окаже упорита съпротива, сковавайки армиите на централните сили, а с изненадващи контраудари в посока долината на реките Вардар и Южна Морава да търси съединяване с силите на експедиционния корпус на съглашението. Докато през... Alright, so immediately I noticed that this animation is very excellent, very high quality video, and the subtitles are even like superb. Some of the stuff that people have recommended me in the past, the subtitles are just mute. Pretty bad. So I thank you for this. Втората половина на месец октомври Първа българска армия води финалните боеве от Моравската операция. Силите на Северната оперативна група правят неуспешен опит да развият настъплението си в посока Косово. На 24 октомври, ден след падането на Ниш, генерал Жеков издава заповед за финалния разгром на врага. За операцията на Косово поле централните сили разполагат с 11-та германска армия, първа армия на генерал Климент Бояджиев в състав 1-та, 6-та и 9-та дивизии и първа конна бригада. Северната оперативна група на генерал Никола Рибаров в състав 3-та дивизия, по една бригада от 5-та и 7-та дивизии и 3-та конна бригада. Общата численост на българо-германската групировка възлиза на 250 000 души с 700 Holy, bro. People need to show some love to Bulgaria, bro. Bulgaria is like... So my favorite countries are Russia, Bulgaria. I'm talking like European countries, because my Middle Eastern countries is like different lists. But my favorite European countries are Russia, Bulgaria, and Hungary. Dude, Bulgaria is so criminally underrated. It's not even a joke. Like, I'm aware of that because of the Bulgarians joining the Central Powers that Serbia was able to be overrun, because before the Serbians were actually holding. the Serbians were holding. Oh, but Bulgaria came in clutch, man. Freaking hell. And it's funny because it would be Bulgaria holding the entire Thessaloniki front. The Thrace, Thessaloniki, I think that's the region, basically by themselves. Which against the British, the French, and the Greeks. By themselves. And then they had to fight the Romanians with the Austro-Hungarians. Bulgaria was a much better ally than the Austro-Hungarian Empire. Way better. And not only that, but Bulgaria has a really, really like insanely good history. Like
really good history. Планират се концентрични удари на двете български войскови съединения с обща посока Прищина, като главните сили на Първа армия атакуват от изток по направлението Ниш-Прищина, а полковете на генерал Рибаров трябва да настъпят към същия град от към Гнилане и Каченик. Следващите дни участващите в операцията части правят необходимото, за да заемат изгодни изходни позиции за началото на атаката. Упоритата съпротива на противника забавя началото на операцията с една седмица. Първият опит на сърбите да пробият обръча чрез атака през Каченишкия проход е неуспешен поради упоритата отбрана от страна на 3-та пехотна балканска дивизия. Генерал Тодоров насочва допълнителни сили към северната оперативна група, за да не допусне излизането на противника от този проход. Една смела атака на българската първа конна бригада успява да пробие защитната линия и достига на 10 км от Прищина, но кавалеристите са принудени да се изтеглят. На 1 ноември започва и самата операция. Въздушното разузнаване докладва за оттегляне на сърбите от позициите им по реките Западна и Южна Морава към Прищина. Първа, 6 и 9 дивизии започват преследване, изпълнявайки заповедта на генерал Бояджиев да доунищожат остатъците на противника. На този ден плевенци превземат Прокопле, а на следващия ден софийци влизат в Леване. Сърбите оказват съпротива, а лошите пътища и планинския терен допълнително бавят настъплението. Настъплението на северната оперативна група върви трудно заради значителните сили, които противникът струпва срещу нея. Още на 1 ноември е атакуван град Гнилане, който пада след ожесточен двудневен бой. Подновеното настъпление към Прищина е забавено от мощна сръбска контратака в пространството между дясното крило на генерал Рибаров и първа пехотна Софийска дивизия. Първа бригада от 8-ма дивизия посреща тази контратака и я спира. За да отхвърли сърбите, към този участък са насочени допълнителни сили и след 3 дни на упорит и кървав бой, противникът е отхвърлен в посока Прищина. На 7 ноември армията излиза на линията Нова Ковачука, Огоще и изпълнява задачата си. В следващите дни 9-та пехотна плевенска дивизия продължава преследването и на 11 ноември влиза в Прищина. Един от офицерите в дивизията пише в дневника си: боевете от 6 до 10 ноември ще останат. Bro, this is the most detailed video slash source slash whatever the hell you want to call it that I have ever heard of this front line in World War I. No one really talks about this front. So I'm actually learning a lot, and World War I is one of those wars where it's one of the more popular wars, more pop history type of ordeal. So the fact that there's a lot of things that I never knew about, I'm learning about here is wow. Станат паметни за 9-та дивизия. С упорството си през тези дни тя сломи сръбската съпротива, а държавата Сърбия погубена и жестоко наказана за коварството си през 1913 година. От север настъпват и германските части. Сърбите напускат Косово поле на 9 ноември и се изтеглят към Призрен и албанските планини, преследвани от частите на 3-та и 9-та дивизии и на 11-та германска армия. Разгромът на тяхното кралство е пълен. Косовската операция завършва на 24 ноември. Противникът губи 21 000 души убити и ранени, а 15 000 души са пленени. Българските загуби са 1050 души убити, 800... Bro, to be fair though, I'm not discrediting Bulgaria because eventually Bulgaria would, like I said at the start of the video, literally like carry the entire front. To be fair, Serbia was overwhelmed. Serbia was, I gotta give credit where credit is due. Small little Serbia was holding off the Austro-Hungarians. Absolutely mad, bro. It had to take Bulgaria to clutch up. So, you know, from the time Bulgaria joined, they were doomed to lose. But still, though, I did learn quite a bit, honestly. Like, I did. Пропаднали без вест и около 7000 души ранени. Крал Петър, престолонаследникът принц Александър и остатъците от сръбската армия напускат пределите на Сръбското кралство и след тежък и мъчителен преход през планините на Албания достигат до брега на Адриатическо море. So the Albanians just let them in?
където са превозени All the Albanians just let them in. до остров Корфу. Сърбия де-факто престава да съществува като държава. Паралелно с тази операция, Южната Well, de facto ceased to exist as a state, yeah. But it was just occupied. Well, yeah, de facto ceased to, yeah. I mean, on a map, like, officially it's still a state. It's, well, yeah, that's the whole point of de facto. група на Втора армия учени сражения за свободата на Македония с експедиционния корпус на Oh, the freedom of Macedonia. Macedonia is Bulgarian. That is a fact, not an opinion. Thrace is Bulgarian, Macedonia is Bulgarian, and I don't know what the hell is that territory of Romania called by the Danube River. South of the Danube River is Bulgaria. Freaking, you could quote me on that. I don't care what you say. Глашението и остатъците от сръбската македонска армия. Победата е изкована от щика на българския войник. Вестник Ден пише: нашият войник се показа на висотата на положението. Ние го виждаме да не се смущава от трудностите на зимната война. Той прехвърля гори и планини, неуморно следи стъпките на противника, без да се страхува от сняг и студ, дори от глад. Нему днес е поверена честта на нацията и той с всичката си самоотверженост и идеализъм достойно я отстоява. Пред неговите качества се прекланя цял народ. Very short video. Very short video. But if you are new to my channel and you have any suggestions like this, like I said, I do stuff in different languages as long as the subtitles are there and accurate. Okay, because I do not mind, you know, diversifying my content, right? Having an English only audience, it's kind of ugh. And plus with the whole YouTube auto dubbing feature, it's like you could be able to watch me your native language anyway. So it's like I could just, you know, diversify my content a bit, you know, watch stuff with the dub and just react to it anyways, right? But if you have any suggestions, like this, comment down below. I have plenty of other videos on my channel if you want to see it. Check it out. Make sure to like and subscribe and hit the bell button, okay? Thank you for watching and goodbye.